Добър ден, уважаеми гости, и честита нова година! Добре дошли на церемонията по награждаване на най-добрите млади спортисти на България за 2024 година. Класацията е за състезатели до 19 години и се организира за 13-та година от сайта за детско-юношески спорт viasport.bg и Free Media Group. Аз съм Ваня Николова и се радвам, че отново сме заедно. В допитването до спортните журналисти се включиха 86 представители на медии от цялата страна, че дори от чужбина. Точки получиха 39 индивидуални състезатели, 3 отбора и 7 треньори. За съжаление, и тази година от златната ни десетка има отсъстващи от церемонията, тъй като тренират и учат в чужбина. Ние обаче сме се постарали да ги видим и чуем в нашите специални видеа, които те ни изпратиха. Поканили сме и техни близки, за да вземат наградите им, така че се надявам, макар и отдалеч, връзката ни с тях да бъде силна. Освен това, съм сигурна, че те ни гледат в момента, благодарение на прякото излъчване на сайта Спортал.bg и на телевизия TV1. Тази година церемонията по награждаване на най-добрите млади спортисти се осъществява с партньорството на Министерството на младежта и спорта, Столична община и София, Европейска столица на спорта, с подкрепата на Българския спортен тотализатор, на Лидер 96, лидер в производството на електрически и обикновени велосипеди, на ASICS България, хотел 5 елемента в Сапарева баня, хотел Скалите в Белоградчик, Фитнес и Пулс, минерална вода Проспорт, спортни магазини Спорт Депо, издателство Премиум Букс, VL Catering, TV1 и Eurospeed ООД. Благодарим на всички, които помогнаха да организираме за 13-та година това тържество на младите спортисти. Преди да пристъпим към награждаването, искам да поканя министъра на спорта Георги Глушков за кратко приветствие към участниците. Заповядайте. Може би на по-високите микрофони. Че да? Нека да пробваме на този. Чуваме ли се тук? Така е най-добре. Добър ден на всички. Уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа, скъпи спортисти. За мен е удоволствие да бъда заедно днес с вас, но той е тържествен ден, в който честваме постиженията на младите български спортисти. Позволете ми от името на Министерството на младежта и спорта и от мое име да поздравя всички номинирани. С дълбоко уважение и признателност към техния всекидневен труд, техни и на тяхните треньори, които са неотлъчно в тях, за да постигнат високите си цели. Денят днес не е само да кажем кои са победители, кои са номинирани, а е ден, в който по-младите от тях да вземат пример за трудолюбие и за всеотдайност, за целеустременост към високи спортни постижения и не само спортни постижения. Искам да пожелая на всички през новата година да бъдете здрави, вдъхновени и да имате още по-големи успехи, които да вдъхновят вашите по-млади наследници за нови и хубави, вдъхновяващи успехи. Искам да благодаря на организаторите за това, че неотлъчно ViaSport, господин Тодор Иванов, че неотлъчно през последните 13 години подкрепят младите спортисти в България. Благодаря ви. Благодаря на министър Глушков и вече е време да се награждаваме. На 10-то място в класацията тази година е едно талантливо 18-годишно момче от Ботевград, което се надява да постигне успехите, които самият господин Глушков е имал в кариерата си. А именно това е Александър Гавалюгов.
Той спечели бронз националния отбор за юноши до 18 години от Европейското първенство по баскетбол в дивизия Б в Скопие и бе избран в идеалната петица на шампионата. Талантът му не остана незабелязан и той вече е част от отбора на престижния университет Виланова, с който постига успехи в колежанското първенство на Съединените щати. Александър ни изпрати специален поздрав от Америка. Нека да го видим. Казвам се Александър Гавалюгов, на 18 години съм и играя баскетбол. Благодаря на всички журналисти, които са гласували за мен в анкетата Млад спортист на България за 2024 година. Изпращам най-успешна година за мен. Имах честта да представлявам България на NBA Camp, който събра 40 най-добри на набор 2006. Също така бях поканен на елитен камп в Италия, на който се представих на доста добро ниво и така се стигна до подписването ми в Виланова Wildcats, колеж, който се състезава на най-високото колежанско баскетболно ниво. С екипа на България постигнахме доста значим успех за българския баскетбол. Класирахме се отново в дивизия А, като спечелихме бронзов медал на европейското. На този турнир бях избран в идеалната петица. И за 2025 година си пожелавам още по-големи успехи с екипа на България, както и мои лични. И още един път благодаря на всички журналисти, които са дали своя вот за мен. Неговата сестра Ванеса, която също е баскетболистка, да я връчи, ще поканя изпълнителния директор на Федерацията по баскетбол Филип Виденов. Ванеса, заповядайте. Господин Виденов, няколко думи ще ви помоля. Да, ако ви е по-удобни от този. Може би пак. Да, чува се. Много съм горд, че за поредна година присъстват баскетболисти в тази класация. Сашко е избрал много труден път да стигне до там, където съм сигурен, че стигне. Колежите са много тегава, много трудно препятствие, но след като го завърши, след като мине през всичко това, ще стане още по-добър. Разчитаме на него за националния отбор. Много поздрави на всички в къщи и да има все повече и повече такива награди. Благодаря. Благодаря на господин Виденов, благодаря на Ванеса. Деветото място в допитването е за едно момиче, което смело преследва мечтите си да стане тенисистка от световна величина. Тя е полуфиналистка на сингъл при девойките на Australian Open, осмина финалистка на Уимбълдън, стигна до втория кръг на Ролан Гарос и US Open. Спечели една титла на сингъл и две на двойки от турнири на ITF за девойки и първата си купа на двойки от турнир за жени. Завърши изминалата година в топ 15 на световната ранглиста за девойки. Тя е Ива Иванова. Миналата година Ива бе част от избрания за номер 1 отбор в класацията на Вия Спорт, но не можа тогава да присъства на церемонията, тъй като отпътува за Австралия. За съжаление, тя е болна и днес също няма да може да присъства. Наградата й ще получи оперативният директор в Българска федерация тенис Йордан Божинов. Заповядайте. А да я връчи ще поканя кмета на район Студентски, господин Петко Горанов. Докато се качват на сцената, искам да ви обърна внимание защо Вия Спорт е свързан с господин Горанов. Ние сме сайт за детско-юношески спорт, а той е кмет на един от най-младежките райони в София и освен това е с основна заслуга за изграждането на най-голямата детска градина не само в Малинова долина, но и в цяла България. И двигател на проекта за изграждане на първото училище в Студентски град. Заповядайте. Здравейте всички и на първо място честита нова година. Честито на всички лауреати, които са избрани тази година в десетката на Вия Спорт. Благодаря на Вия Спорт за това, че продължава тази невероятна традиция. За усилията на Тошко и на Снежи, които година след година са истински будители по отношение на спорта в България сред най-младите. От името на Ива искам да благодаря за оказаната чест.
Тя направи всичко възможно да бъде днес сред нас, промени своята програма, тъй като трябваше да замине утре на тренировъчен лагер в Италия, но, съжаление, се разболя в последния момент и не може да присъства. От името на Българска федерация по тенис, още веднъж благодарности за наградата. Искам да отлича, че това беше една историческа година за Ива. За едва трети път в цялата история на големия шлем български тенисист достига до 2 четвъртфинали и 1 полуфинал в рамките на календарната година. И освен това, както и Ваня спомена, тя завърши годината в топ 15 на света, 3 българки в топ 20 на световната ранглиста. Това не се е случило в историята и това обещание, че и до година Българска федерация по тенис отново ще присъства с свои лауреати в тази награда, сред наградените в тази класация. Още веднъж благодарности за това отличие и успехи на всички през 2025. Благодаря, господин Божинов. Да помоля господин Горанов също за няколко думи. Личната мотивация и добрата подготовка е в основата на всеки спортен успех, особено при индивидуалните спортове. Аз искрено пожелавам на Ива да бъде здрава, висок дух и неизбежните загуби да я мотивират още повече, за да постигне това, към което се е устремила. На добър час, Ива. Надявам се, че ни гледаш. Благодаря. Благодаря, господин Горанов. Благодаря на Йордан Божинов. На 8-о място в класацията за най-добър млад спортист се нареди едно младо момиче, което умело върти диригентската палка в цели 3 отбора по волейбол. Тя е разпределител в ЦСК и в националните отбори за девойки до 18 и до 20 години. Освен че стана европейска шампионка с тима на Тони Зетова, тя спечели и 2 индивидуални приза. За най-полезен играч и за най-добър разпределител. Моля, посрещнете Димана Иванова. Да я награди, ще покани един много добър приятел на Вия Спорт, който в момента има и много важна мисия – да помага на спорта като народен представител. Господин Андрей Вълчев. Димана ще получи награди от ASICS и Premium Books. Бъда много кратък, което сигурно не е много характерно за политиците, но искам да поздравя както това младо момиче, така и целият отбор. Респект, това е най-хубавата отборна игра. Ние имаме голям спор с Тодор, но искам да уверя, че вярвам в успеха на българския волейбол, след като има толкова много трудолюбие и такъв хубав колектив. Ние го виждаме, това може би е най-важното. И това, което казах и на теб, най-доброто предстои, заповядай. Здравейте! Искам само да благодаря на хората, които са гласували за мен и че се отделя внимание на всички спортисти, защото труда, който полагаме, е доста голям. Просто благодаря ви и ви пожелавам весела и прекрасна година. Благодарим, Димана. Благодаря, господин Вълчев. След малко Тодор Иванов ще е на сцената, така че може би ще върне това за най-добрата отборна игра. Сега идва времето за минутката на шефа. Давам думата на управителя на Free Media Group, Тодор Иванов, който ще обяви и следващите награди. Проба. Проработи. Честита нова година на всички. Не знам, чувате ли ме? Да. Преди много години един бивш баскетболист, по-далечното минало, Тони Кукуч, казваше: бъдете по-добри всеки следващ ден. Аз ви пожелавам всеки следващ ден да бъде по-добър за вас, всяка следваща седмица да бъде по-добра за вас, всеки следващ месец да бъде по-добър за вас, а за активните спортисти през 25-та да нямат проблеми с контузии и травми, за да постигнат това, което искат. Хората, които ме познават, знаят, че аз се стремя да избягам от клишетата и казвам това, което мисля. Днес обаче няма да критикувам. Ще благодаря на политиците. Ще благодаря на тези политиците в там 240-те, които 10 месеца не успяха да се разберат, и благодарение на това ние имаме един истински спортен министър. Спортен министър, който е втория след Весела Лечева в последните 13-14 години, който повярва в нашата кауза. Благодаря ви, господин Глушков. Благодаря ви, господин Терзиев, че вие сте тук,
и повярвахте също в нашата кауза. Надявам се до година отново да бъдем заедно, когато видите колко хубаво е това тържество и е за младите спортисти. През тази година аз смятам да организирам една живот и здраве, една кръгла маса за спорта в София и бюджета за спорт в София, защото всички знаем, че спорта в нашата столица не е това, което ние искаме да бъдем. Да не говорим за материалната база. За нея няма да говорим. Благодаря на всички тези спонсори, които ги видяхте виждате зад мен, видяхте в клипа, които помогнаха да се осъществи това събитие. И тук не говорим за финанси, защото за нас това е кауза. Вече 13 години е кауза да се обръща внимание на младите спортисти. Когато започнах преди 13 години, бяхме сами. Никой не обръщаше внимание на младите. След това вече се появиха и други организации, почнаха да правят награждавания. Някои се опитаха и удари под кръста да правят с такава класация с други сайтове, но това си е за тяхна сметка. За тяхна сметка са и за тези, които не са тук. Те губят. Но днес сме се събрали да награждаваме тези, които са тук. Преди няколко години аз загубих един много добър приятел, бивш баскетболист и треньор Спас Нятов. Тогава реших да основа една награда баскетболен вдъхновител за човек, който през целия си живот вдъхновява и запалва за тази чудесна игра Андрей баскетбола. За спорта, който ме е запалил и мене преди 45 години някъде. Тогава, когато започнах да тренирам баскетбол в ЦСКА, естествено, тогава бяха други времена. Спорта в София и в България беше ЦСКА и Левски. ЦСКА можеше да бъде 17, но Левски трябваше да бъде 18. Това беше девиза, който седеше на стадион на Народна армия. Тогава в Левски имаше един треньор, който ми правеше впечатление, аз 10 годишно, 12 годишно момче, ми правеше впечатление, че много се кара, вика по децата, викам, добре, че този не ми е треньор. През годините, следващите години започнах да осъзнавам, че този човек наистина е влязъл под кожата на тези деца и за голяма част от тях е като втори родител. Говорих си с мои приятели от Левски и те казаха, той ни е научил на много неща в този живот. ЦСКА и Левски вече не са това, което бяха. И в баскетбола, и в спорта. В Левски, в зала Илия Мирчев, този човек е все още там. Все още пали децата си. Макар и пали децата за баскетбол. Макар и с бастун. Изключително скромен човек, който една година с истинския му син, биологичния му син Сашо, го навивахме да дойде тук. Моля ви, страшно много големи аплодисменти за Иван Гогов. Само да ви уверя още едно нещо, което да ви покажа, че за него баскетбол е живота. Съпругата му, бивша треньорка по баскетбол, загуби живота си в баскетболната зала Илия Мирчев. Продължава той да работи за баскетбола. Разбирам го, много е развълнуван, не иска да говори. Сина му ще каже някакво думи. Само ще те помоля. Който познава Иван Гогов, знае, че той не е много по тези изявления. Точно много ти благодаря за тази чест. Наистина много. Искам да пожелая на всички през тази година да бъдете здрави, да бъдете щастливи, да постигате целите си. И още веднъж от името на Иван Гогов, това, което научих за тези всички години живот с него е, че дисциплината и трудът са в основата на успеха. Благодарим на всички тези хора, които позволяват на децата да успяват и да се трудят. Благодаря. Благодаря. И тъй като аз съм шефа и винаги има право, ще дам още една награда от името на Free Media. Не са много фирмите в България, които обръщат внимание предимно на младите спортисти. Всички търсят елита, всички търсят представителността. Преди около година се запознах с един човек от една фирма, Eurospeed, която
само единствено инвестира в този чудесен спорт, баскетбола, Андрей. Това е оперативният директор, моля да бъде на сцената да дойде да го наградя, оперативният директор на Eurospeed Николай Рашков. Здравейте на всички! Аз смятам, че днешния ден трябва да е насочен единствено към състезателите и към отборите, които са днес в залата. Успех на всички вас, поздравления за вашите усилия. Това, което ние направихме като компания и продължаваме да правим и ще продължим да правим, е да инвестираме единствено и само в детски спорт, защото смятаме, че това е начина, по който може да имаме спортисти и съответно те да ни донесат тази национална спортна гордост, която всички толкова много бленуваме в днешно време. Благодаря ви, поздрави и успешен сезон на всички вас! Благодарим. След този емоционален момент няма как да е друг, когато на сцената е Тодор Иванов. Продължаваме напред в нашето награждаване и в класирането. Седми в допитването до спортните журналисти е новата млада звезда на българското плуване Максим Манолов. Той е троен медалист от Европейското първенство за юноши във Вилнюс, което го направи едва втория с такова постижение в българското мъжко плуване. На силния турнир Multination също стана троен шампион. Участва и на завършилото в края на годината световно първенство в малък басейн за мъже в Будапеща. Да го награди ще поканя председателя на Асоциацията на българските пловци и сайта BG Swim Николай Кръстев. Заповядай. Ще помоля да дойдете към средата на сцената, за да могат фотографите да направят по-хубави снимки. Благодаря. Здравейте на всички. Искам да благодаря изцяло на моят треньор, на всички хора, които ми помагаха през изминалата година, на журналистите, които са гласували за мен и не на последно място на организаторите на това събитие. И благодаря на всички, че сте дошли да го уважите. Благодарим. Може направо на господин Кръстев. Здравейте и от мен. Поздравление за Максим. Наистина тази анкета и това награждаване лично за мен може би е най-хубавото нещо на българския спорт, за българския спорт, което се случва около Коледа. Ще има още много награждавания, не ги подценявам. Ще има още много победители с много по-големи успехи. Но тази анкета е изключително смислена, защото тези, които получават наградите, това е настоящето и бъдещето и прекрасният пример за българския спорт. За това съм изключително щастлив, че успях за честта да връча наградата на Максим, един изключително талантлив състезател с много добри постижения. 3 медала от Европейско първенство, за българското плуване са страшно много. Той има един много талантлив и добър треньор, Никола Петров се казва. Има късмет, че е попаднал в такива ръце и в такъв клуб като неговия Черно море. Така че мога да му пожелая да му се случват подобни неща и в мъжкото плуване. Той всъщност направи и своето първо участие на голямо първенство. Това беше само преди около месец. При мъжете видя колко трудно е там, но съм убеден, че ще постигне много забележителни неща и при мъжете. Благодаря ви. Честито още веднъж. Благодаря и аз. Сега е време да разберем кой е най-добрият отбор при подрастващите. Тази година имаше един безспорен фаворит за отличието и той абсолютно заслужено печели приза. Моля, посрещнете националния отбор по волейбол за девойки под 18 години с треньор Антонина Зетова. Заповядайте, момичета!
Отборът стъпи на европейския връх, донасяйки на България първа титла в тази възраст в историята и първа след 42 години за всички възрасти. Нека да приветстваме треньора Тони Зетова, Димана Иванова, Стефани Дянкова, Симона Иванова, Дарина Нанева, Деница Ангелова, Божидара Иванова, Виктория Нинова, Мария Магдалена Недялкова, Вяра Парапунова, Габриела Жекова, Калина Венева, Елисавета Сариева, Никол Окоро, Една Тодорова. Наградата за най-добър отбор при подрастващите ще бъде връчена от Георги Тарлеков, изпълнителен директор на Български спортен тотализатор, който е партньор на тази годишната церемония, както и от вице-президента на Федерацията по волейбол Давид Давидов. Заповядайте! Кой ще получи купата? Няма как да не сме изключително горди да седим тук. Аз лично в качеството си на вице-президент на Федерацията до този прекрасен отбор, тези прекрасни момичета и техния щаб накараха ни да изживеем нещо, което не ни се беше случвало отдавна и то по един изключително драматичен начин, което го направи още по-сладко. Имаше сълзи, имаше викове от радост, имаше и един спомен, който ще остане за тези момичета за цял живот, но и за нас също. Аз и всичко искам да им благодаря за това, което направиха, но да им пожелая това да бъде само едно стъпало към следващи успехи, да продължават да правят това, което правят така добре, още по-усърдно, още по-целеустремено и да постигнат най-високото стъпало. Желая ви успех и чакаме следващ медал тази година. Нека да посрещаме господин Тарлеков от Български спортен тотализатор. Имаме още една награда, която трябва да връчим. И една награда от Българска федерация по волейбол, която сме подготвили за всеки един от членовете. Кой от отбора ще се престраши да каже няколко думи? Димана вече говори. Ще помоля само за микрофона. Здравейте! Искам да благодаря от името на отбора на всички, които са гласували за нас. Много се радваме за тази награда и благодарим, че трудът ни е оценен. За нас това е много важно да продължаваме напред. Пожелавам на всички една здрава и много успешна година. Благодарим ви, момичета. Благодарим. Успешна година ви желаем. Аплодисменти за тези прекрасни момичета. Благодарим. Ние продължаваме с следващия в нашата класация. На 6-то място е едно чаровно, но също толкова опасно момиче, или поне за своите съпернички, когато е с сабя в ръка. Тя стана европейска шампионка на сабя за девойки от първенството в Неапол. Част от отбора на сабя жени до 23 години, също стъпил на европейския връх на шампионата в Анталия. На нея и на съотборничките й ще разчитаме България да има отбор в фехтовката на следващите Олимпийски игри в Лос-Анджелис през 2028 година. Моля, посрещнете Ема Нейкова. Да я награди ще покани един от виновниците за нейния успех – основателят и двигател на Българска фехтовална академия Запрян Ванчев. Заповядайте. Ема също получава награди от ASICS и Premium Books.
Ще помоля за няколко думи. Да, микрофона с невижда. Време за снимки. Работи ли? Добре. Искам да благодаря първо за всички гласове, които съм събрала, за да съм на това място. Искам да благодаря на личния ми треньор Ивайло Воденов за всеки път, когато е до мен и вярва в моите успехи, които ще постигна някой ден, защото това е само началото. Искам да благодаря и на Запрян Ванчев, който също е до мен и ми е треньор. И пожелавам една успешна 2025 година. Благодарим. И аз ще кажа няколко думи. Първо да пожелая успешна, здрава нова година 25-та, да благодаря на организаторите, с които почти по едно и също време, преди около 15 години започнахме с една единствена цел да популяризираме и развиваме спорта сред младите хора. Успехите са неизбежни. Тук има достатъчно много треньори и още повече родители и всички вие знаете колко е хубаво чувството да виждате как децата израстват пред очите ви и се превръщат в едни добри хора, достойни за уважение. В нашия случай Ема с много упорит труд се превърна в добър човек и отличен фехтовач. Нека да й пожелаем бъдещи успехи, в които аз съм сигурен. Благодаря ви. Благодарим и ние. Благодаря. И тази година Вия Спорт ще връчи приз Воля за победа. Той се присъжда на деца и младежи, които са преодолели различни препятствия в живота си, но не спират да спортуват, не спират да побеждават неволите и да постигат успехи. Такава е 16-годишната Тимшел Костадинова. Нейното име означава "Ти можеш" и тя напълно го оправдава и следва. Въпреки че има двигателни проблеми, те никога не са били оправдания за Тими, за да не се занимава с спорт. Тренирала е плуване, също и кросфит, малко конна езда, но през последните 3 години е част от баскетболния отбор на колички на Черно море Тича, с който през септември стана шампионка на България. Тимшел пристигна от Варна специално за церемонията, така че нека да я посрещнем на сцената. Да я награди ще покани един човек с голямо сърце, за когото да помага на деца в неравностойно положение е кауза. Моля, посрещнете Ники Кънчев. Тук при нас на сцената е и Иво Тодоров, маркетинг директор на Спорт Депо, който ще връчи ваучер за пазаруване на Тими. Заповядайте и вие. На толкова емоционална церемония скоро не съм участвал. Прекрасна си. Прекрасна си. За да се качиш по стълбите, да си тук, да дойдеш от Варна, да се занимаваш с баскетбол. Ти си пример за всички нас. Да я аплодираме. Уважаеми господин министър, господин кмете, Тошко каза едни много хубави думи на Тони Кукуч. Всеки ден да бъдем по-добри и се надявам, че ще го направим. Тук виждам уважаемия кмет на община Студенска, господин Горанов, искам да му се поклоня, защото той отвори общината за Сдружение Аутизъм днес и в ДКЦ-то горе има един прекрасен център, където децата също играят, също с други топки, с по-големи топки, а ти прекрасна, имаш много готин пъп. Браво! Е, това искам. Самочувствие, да си супер и да побеждаваш. И името й, знаете какво означава? Последната фраза от великия роман на Стайнбек. Ти можеш, Тимшел.
благодаря на всички, които са гласували за мен. Благодаря и на всички, които бяха и са до мен през цялото време, на моето семейство, на съотборниците ми. Пожелавам на всички следващата година да бъде успешна и да постигат победи. Благодарим. Ти ми получава и ваучер от Спорт Депо. Заповядайте. Здравейте, много съм развълнуван, че имам възможност да присъствам лично на церемонията. Още в момента, в когато разбрах, че ще мога лично да ти връча наградата Тимшел, много се развълнувах. Най-вече защото ти си вдъхновение. Сигурен съм, че си вдъхновение и можеш да бъдеш много голямо вдъхновение не само за млади хора на твоята възраст, но и за много възрастни хора, които се сблъскват с проблеми. Продължавай се така. Пожелавам ти много успехи и само нагоре. Извинявам се, пак ще взема думата, нали съм водещ. Трогна ме много и господин Гогов, нищо че е лескар. Поздравления, поздравления, поздравления. Това, което ми харесва тук и което много ме развълнува е срещата на бъдещето, което сте вие, деца, скъпи мои, и тези, които са преди нас. Уважението, Тодоре, което ти им оказваш. Поздравления. Карлос Насар, сега цяла България го знае. Но в нашия Червен бряг го знаем от много малък. От 10 годишен. Той е ваш труд. Той сега е на 20. 10 години труд. Преди да го види България. Така че, вие спорт всичко знаете. Така че на вас, на любимите ми волейболистки, смело напред. Успех! Благодарим, господин Кънчев. Благодаря на Ники Кънчев за емоционалните думи. Благодаря на господин Тодоров и най-вече на Тимшел, както и Ники Кънчев каза, прекрасна си. Още един път аплодисменти за това прекрасно момиче. И да, нашите церемонии са много емоционални и почти винаги има много сълзи на сцената. Но продължаваме напред. Няма как, трябва да съобщим следващата награда и следващото място, а това е 5-то място в класацията. Той е за един достоен наследник на волейболната фамилия Николови. Симеон Николов. Той бе в основата на спечелените сребърни медали от отбора на България на Европейското първенство под 20 години. Беше избран за най-добър разпределител на това първенство, както и за най-добър изпълнител на сервис. Стана MVP на Балканиадата, шампион на България за мъже с отбора на Левски София. Отличен е за играч на публиката на финалите. По-настоящем е състезател на Лонг Бич в Съединените щати и заради това отсъства от церемонията. Неговата награда ще помоля да получи Давид Давидов, вице-президент на Българската федерация по волейбол. Заповядайте. А да я връчи, Имаме видео с... Добре, нека да видим първо видеото с Симеон. Здравейте на всички. Искам да благодаря на всички, които гласуваха за мен. Искам да знаете, че ще продължавам да работя усилено. Благодаря за оценения труд, за гласовете. Пожелавам на всички спортисти весела нова година, весели празници и много успехи за напред. За да връчи наградата, ще поканя председателя на новоучредената асоциация на спортните федерации Иван Ценов. Заповядайте и вие. Ще помоля да към средата на сцената. Както всяка година, волейбола неизменно присъства на нашата церемония. Отново за някакво думи. Добър ден и от мен. Честита нова година на всички. Уважаеми господин кмете, уважаеми господин министър. Искам да благодаря на Тодор Иванов и на Free Media за това, че
ни включи в награждаването. Ние сме една нова асоциация, на която целта е да представлява интересите на спорта пред всички държавни и общински институции. Много е радостно, че тук и кмета на София, има и районни кметове, депутати, но въпреки всичко нашия апел е нека държавата да обърне малко повече внимание на спорта и едната от причините за създаването на тази асоциация са точно вие, младите спортисти на България, които заслужават много по-добри условия за подготовка, много по-добри условия за работа, за да могат да реализират потенциала, който имат. Пожелавам на всички успешна, здрава и нека да е година на сбъднати мечти 25-та. Благодаря ви. Благодарим, господин Ценов. Искам да се присъединя към думите на господин Ценов, да приветствам господин министър и господин кмета за това, че са тук днес с нас, да благодаря на Вия Спорт, че вече 13 години успяват да намерят нужното и да привличат вниманието върху нашите най-добри млади спортисти. Симеон Николов е един изключителен млад състезател, само на 18 години успя да постигне всичко с клубния си отбор Левски, но вече да бъде и неизменна част от мъжкия национален отбор и да бъде част от едно поколение, на което ние градим нашите очаквания и вяра, че българския волейбол ще се завърне с големи успехи. Същата вяра, каквато имаме и в момичетата, които по-рано бяха тук с нас. Искам да благодаря още веднъж на организаторите за оценката и да пожелая на всички спортисти да бъдат здрави и да имат успешна година. Благодарим. Благодаря ви. А ние се приближаваме постепенно към призовата тройка, но преди да разберем каква е тя, ще разберем кой е на четвърто място. В подножието на почетната стълбичка в класацията е Калояна Налбантова. Аплодисменти за нея. Тя стана европейска шампионка в бадминтона за девойки до 19 години, без загубен гейм на първенството в Ибиса. Бе най-младата състезателка в бадминтона на Олимпийските игри в Париж, където записа победа при дебюта си на такъв форум. Бронзова медалистка от турнира за жени в Белгия и двукратна шампионка от международни турнири за девойки, печели редица други отличия от държавни и международни състезания. Още веднъж аплодисменти за нея. Нейната награда ще връчи още един градоначалник. Кмета на Белоградчик Боян Минков, който също прави страхотни неща за своя град, което заслужава да се отбележи. Заповядайте, господин Минков. Калояна получава награди от ASICS и Premium Books. Време за снимка. Заповядайте. Калояна, заповядай. Здравейте на всички. Искам първо да благодаря, че съм тук. За мен е чест да присъствам за първа година на това награждаване. Искам да благодаря много на моят треньор Стилян Макарски, на моят менеджер Александър Маринов, на Българска федерация бадминтон и най-вече на моите родители, че винаги са били до мене в най-трудните моменти. Без значение дали аз успявам или губя, дори в контузии, те винаги са били до мене, подкрепяли сама и винаги сме успявали да постигнем успехи заедно, заради което ви благодаря изключително много. Благодаря. Ще помоля господин Минков да каже няколко думи. Аз искам първо да благодаря на организаторите за това, че имам честта да връча на Калояна тази награда. Наистина, както каза Ники Кънчев, изключително емоционално събитие. Аз лично не съм присъствал на такова подобно. Както каза Тодор, това е кауза. Не е просто едно събитие. Искам да кажа на Калояна да й честитя наградата и да й кажа, че за мен тя е победител, както и всички останали, които са номинирани днес. Да, вие сте победители и Калояна, пожелавам ти на следващата Олимпиада да стъпиш на почетната стълбичка. Успех! Благодаря. Благодаря. Преди да разберем призовата тройка, нека да отдадем заслуженото на хората, без които нито един от спортистите не би постигнал своите успехи. Това са треньорите.
Тази година имаше един специалист, който обра повечето от гласовете, при това напълно заслужено. Тя изведе националния отбор по волейбол за девойки до 18 години до европейската титла. Столична община, господин Васил Терзиев, заповядайте. Тони ще получи и картина, предоставена от един голям приятел на Вия Спорт, пловдивската художничка Неда Начева, а също и ваучер за уикенд за двама от хотел Скалите в Белоградчик. Картината, госпожа Начева. Тодор Иванов ще връчи ваучера от хотел Скалите в Белоградчик. Заповядайте. Ако фотографите са готови с снимките или още малко време за снимки. Моля за няколко думи. Предполагам, че фотографите вече свършиха с своите снимки. Честита нова година на всички и аз съм изключително развълнуван да бъда сред вас на това прекрасно събитие. Благодаря на организаторите, които толкова години се грижат за това да бъдат отличени младите състезатели, техните треньори. Искам да ви пожелая да сте здрави, тъй като това е основата на спорта, да сте вдъхновени, да сте все така упорити, усърдни в това, което правите, да има много добро сътрудничество, химия с вашите треньори, с вашите щабове, на които искам да благодаря. Всички вас номинирани, на спечелите, на вашите семейства, на тези, които ви подкрепят за това, което сте постигнали и за тази подкрепа, която всички те ще ви дадат, за да може тепърва да покорявате други върхове. Бъдете силни, благодарим ви за емоциите, които ни създавате, за това, че и ние сме част от вашите успехи като зрители. Нека 2025 бъде една прекрасна година за всички вас, да ви донесе изключителни постижения, емоции и още веднъж бъдете здрави. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря много. Наистина много приятно ме изненадвате. Това за мен е голяма чест, имайки предвид в каква конкуренция, с колко колеги и какви успели млади спортисти имаме тази година. Но аз искам тази награда преди всичко да я посветя на моя отбор. Сега ще се разчувствам. На тези прекрасни момичета, които не спряха да вярват в нито един момент от пътя, който изминахме заедно, които не спряха да ме следват, не спряха да преследват собствените си мечти, вярваха до края, дори в най-трудния момент, който беше на това европейско първенство. И надявам се да се осъзнали, че мечтите могат да станат реалност, когато наистина вярват и да продължават да вярват, защото това е тепърва началото на тяхната кариера. Искам да благодаря и на моя щаб от момчета, прекрасни момчета, които се трудеха неуморно всичко това да се случи. Искам да благодаря и на Българска федерация по волейбол, защото тя беше неотлъчна до отбора, помагаше ни постоянно и този успех доказва, че успехите в спорта са екипна работа. Това е всички ние сме отбор, не само говоря за волейбола, говоря след това и за Министерството на спорта и на правителствено ниво, че когато има ангажираност и има екипна работа от всички заедно, само тогава можем да имаме успехи и да ставаме по-добри. Така че пожелавам си за в бъдеще тази екипна работа да бъде на лице. Аз от много вълнения пропуснах две важни неща.
Едната е да благодаря на господин Глушков, на министъра на спорта за прекрасното сътрудничество и да си пожелаем, че винаги ще имаме такива хора начало на спорта в България. Благодаря ви за партньорството и второто нещо, което пропуснах да кажа, което е важно, че Столична община ще се стараем да бъдем все по-добри приятели на спорта, масовия спорт, клубния спорт, да създадем базата, която заслужавате, да насърчаваме младите таланти, нещо за което направихме фонд, да увеличаваме финансирането за клубовете и да може все повече успехи да постигаме. Благодаря ви за мотивацията да го правим. Благодаря. Ще помоля госпожа Начева да каже няколко думи. Верен приятел на Вия Спорт винаги дарява от нейните прекрасни картини за нашите победители. Аз първо искам да благодаря за инициативата. След това искам да благодаря за това, което тези младежи и тези хора ни дават всеки ден и тази гордост. Искам да поздравя всички наградени. И всички знаем какъв огромен труд е това. Просто мога да кажа само адмирации. Благодаря ви, госпожо Зетова. Желаем успех на националния отбор по волейбол. Благодарим ви. Продължаваме с призовата тройка. На трето място в класацията за най-добър млад спортист на България за 2024 година се нареди един невероятен младеж, който не се бои от високите скорости. През изминалия сезон той записа 3 победи и 11-то място в крайното класиране в шампионата на Формула 3 с отбора на Арт Гран При. На 25 май 2024 година направи историческа победа в спринта на пистата в Монако, като стана първия българин печелил спринт във Формула 3. През юли в Унгария пък спечели за първи път и основно състезание във Формула 3. Моля, посрещнете на сцената Никола Цолов. Неговата награда ще връчи още един приятел на Вия Спорт и ценител на младите таланти, председателят на Асоциацията на спортните журналисти Найден Тодоров. Заповядайте. Никола получава награди от ASICS, Premium Books и Fitness и Pulse, а също и ваучер за уикенд за двама от хотел 5 елемента в Сапарева баня. Това е спа хотел номер 1 на България за 2024 година. Наградата ще му даде Симеон Андров, управител на хотела, който също ще поздрави Никола. Заповядайте. Ето този, заповядай. Първо искам да пожелая честита нова година на всички. Много се радвам да видя толкова много спортисти, които са успели и ни вдъхновяват на тази сцена. Благодаря на всички, които ме подкрепят физически, морално и пожелавам много още успехи и много да се радваме с гордост за следващата 2025 година. Първо имаш още награди да получиш. Те първа ще получаваш много купи, а ние само ще се радваме. Второ, преди да почнем да говорим, защото журналистите говорим много, няколко секунди повече аплодисменти за тези като Никола, за тези като вас, за тези, които не са попаднали в десетката, но го заслужават, защото шампиони на бъдещето България има много, никога не са излишни. Така че нека наградим с няколко секунди аплодисменти всички тези, които представляват бъдещето на българския спорт. Никола е такъв представител на вдъхновителите. Момче, което преследва мечтите си. Ние гледаме, че ги преследва доста бързо. Не го правете по този начин, защото не всеки може да е толкова бърз, а и мечтите се преследват с постоянство. В спорта, дори в леката атлетика, в спринта, не всичко е спринта, по-скоро е маратон и постоянството е много по-важно. Но Никола, независимо, че е много бърз и че целият свят вече го знае, той показва и това постоянство и за това, макар и на 18, вече е пример за много български деца. Примери сте и вие. Да почитаме историята си е пътя към по-доброто бъдеще. Всички го знаем. Обаче, да почитаме бъдещето е пътят към това да пренапишем историята
и да продължим в духа на тези традиции, които славните български спортисти са написали с златни химикали. Вие сте бъдещето. Тодор Одея каза бъдещето и елита, само че аз бих казал, че бъдещето е сега. Защото с това, което правите, доказвате, че бъдещето наистина е днес. Независимо дали си на 15, 16, 17, 18 години, ако имаш таланта, ти можеш да си сред най-големите. Беше уникално в Париж. Видяхме и Калояна тук, когато преди да излезе на мачовете си, така беше покрай сестри Стоеви и мечтаеше за първата си победа, после излезе срещу световната номер 1 в бадминтона и последствие станала олимпийска шампионка. Уникално. А какво да кажа за Валя, която отпразнува 18-тия си рожден ден там, в зала Берси, в Париж. И какво стана? Сбъдна мечтата си. До нея беше рамо до рамо Симон Байлс. Тя стана пета на Олимпийските игри. Какъв 18-ти рожден ден? Нали, влезе в финал и след това и подаръка стана още по-голям. Та годините наистина нямат значение. Има значение това, което носите тук, това, което носите тук и колко много уважавате най-важните хора. А те са вашите треньори, вашите родители, но и вашите съперници. Тук сега сте хора от различни спортове, но мога да ви кажа, че вие сте един отбор. И много се радвам, че след всяка една церемония, която благодарение на Вия Спорт правим тук за вас бъдещето сега, много повече от вас се качват и на голямата сцена на наградите спортист на годината, за което също спортните журналисти мечтаем да вървим рамо до рамо с вас, защото вие сте най-големите, ние вървим по пътя с вас. И искам да ви пожелая този път наистина да бъде маратон, независимо дали ще бъдете бързи като Никола. Искам да поздравя, много хора поздравиха Тодор, аз ще си позволя да поздравя Снежи, защото шефа може да е шеф, ама без жената до него няма как да станат нещата. И казвайки, че подкрепата на бъдещето е много важна, наистина съм щастлив, че видях тук да покажат това свое уважение и господин Глушков, и господин Терзиев, защото това е изключително важно. Всеки може да е там, когато вие се връщате от Олимпийските игри с медал, когато вие се връщате от световните първенства и европейските първенства с медал. Важно е, и аз помня хората, които са тук, когато вие сте още на pole position, преди да сте постигнали победата. Здраве и много победи на всички! Здравейте! От името на Medical Spa Hotel 5 елемента искам да благодаря на организаторите за възможността, че сме тук, че съм тук, за възможността да благодарим на тези млади спортисти за това, че с техния труд, с тяхната отдаденост те прославят и ще продължават да прославят България в цял свят. Аплодисменти за тях, пожелавам една здрава и успешна нова година! Благодарим на господин Андров, благодарим на Найден. Ще помоля Никола да остане на сцената, тъй като за него има още един приз. Верен на стремежа си да надгражда, Вия Спорт привлече към своята кауза да популяризира спорта сред младите и да показва добрия пример и героите на бъдещето. За първи път организацията ще отличи състезател, който с действията си и с поведението си на и извън спортното поле дава положителен пример. Да връчи приза ще поканя основателя на героите на бъдещето Божидар Картунов. Заповядайте. На другия. Заповядай. Благодаря. Здравейте и честита нова година на всички. Уважаеми господин Глушков, господин Терзиев, представители на общини, на спортните федерации, скъпи спортисти, треньори, колеги и гости. Преди 2 години реших да се занимавам да работя по-точно с млади спортисти и спортни организации, да им помагам да изграждат по-добре публичния си образ. И като го направих, избрах името на организацията Героите на бъдещето. И избрах точно това име, защото вярвам, че обществото ни има нужда от герои. Вярвам, че има нужда от добри примери и също така вярвам категорично, че тъкмо спортистите сте хората, които могат да отправят, да влязат в тази роля и да отправят
добрите примери пред обществото. Убеден съм, че тъкмо вие, младите спортисти, имате силата да бъдете героите на бъдещето. Найде много хубаво преди малко говори за героите и за бъдещето. Точно това е силата на спорта. Вчера проверих, говорих си с Нежи за това, кои спортисти са в десетката и проверих, че спортистите, които са в десетката на тази класация, имате общо над 200 000 последователи в Инстаграм. Това носи много възможности, но също така носи огромна отговорност, защото с всяко ваше действие, поведение, публикация попада пред очите на много хора, най-вече на младите. Затова е изключително важно какво е поведението. Тази тема на мен ми е много при сърце, затова се занимавам в тази сфера и преди няколко седмици се обърнах към организаторите на тази прекрасна церемония, Снежи и Тодор, с предложението да основем, т.е. да отворим нова категория в класацията, в която да отличаваме млад спортист, който с поведението си дава добър пример. Изключително благодарен съм и на двамата, че почти веднага приеха идеята и затова сега съм тук. Имам огромното удоволствие, наистина удоволствие, да обявя, че първия носител на приза млад спортист за пример е Никола. Освен статуетката, той ще получи обучението Героите на бъдещето. Ще си позволя накрая, преди да върна микрофона, само да отправя едно предизвикателство за настоящата година и към Никола, и към всички вас, младите спортисти, за да не са думите да не оставят просто едни празни думи в пространството, нещо, което сме се наградили, говорили сме си и така нататък. Моето предизвикателство към всички вас е: изберете си една кауза. Каквато искате, каквото ви е на сърце, без значение дали е свързано с опазване на природата, с помагане на възрастни хора, на деца, четене на книги, кръводаряване, каквото искате. Изберете си една кауза, работете за нея, говорете за нея, привличайте съмишленици и последователи и я популяризирайте. Благодаря ви, бъдете здрави, успешна година. Може на Никола да дадеш микрофона, нека да каже и той няколко думи. Благодаря. Много съм горд да получа тази награда също. Наистина винаги съм се стремял да бъда пример към малките деца и тези, които вървят по моя път. Затова пожелавам много още успехи и много още хора да получаваме тази награда, защото да прославяме България на международно ниво според мен е много важно, понеже сме една страна, която заслужава много хора да идват да гледат нашите забележителности и хубавите неща, които имаме. Благодаря. Благодаря и аз на Никола. Благодарим ви. Никола попадна в нашата класация и през миналата година, а ние продължаваме с второ място. Там се нареди едно красиво цвете от Пловдив, което обаче не прощава на съперничките си на пистата. През изминалата година тя постигна забележителни резултати. Стана европейска шампионка за девойки под 18 години на 100 метра в Банска Бистрица. Спечели бронзов медал от същия шампионат в скока на дължина. Бяга на полуфинал на 100 метра на световното първенство за девойки под 20 години. Спечели балканската титла на 100 метра за девойки под 18 години. Постави национални рекорди на 60 метра в зала и на 100 метра за девойки под 18 години, като записа второ място във вечната ранглиста на 200 метра в същата възраст. Тя е Радина Величкова. За съжаление, Радина не успя да присъства на церемонията. Нейната награда ще получи Боян Бойчев от Българска федерация лека атлетика. Заповядайте. А да я връчи, ще поканя Петю Костадинов, управител на Трапезна вода Проспорт 10. Радина получава награди от ASICS, Premium Books и Fitness и Pulse. Не вярвах, че ще имам този късмет и този шанс. По спортни причини миналата година съм плакал 2 пъти.
Аз много трудно плача, аз съм така доста лют човек. И изказа ми понякога е по-остър, отколкото другите могат да понесат. И Радина беше една от причините в Банска Бистрица. Защото Радина всъщност не е просто българско явление, Радина е световно явление. А втория път беше момичета, когато вие станахте европейски шампионки. Уважаеми господин министър, господин Терзиев, другите председатели на общини, уважаеми треньори, поклон към вас, уважаеми спортисти, желая ви една много успешна година, но ще се върна на Радина и разбирам колко съм малък в присъствието на господин Глушков, на Тони Зетова, на едни такива светли хора в българския спорт, но ще се върна на Радина, защото вчера се чух с президента на Европейската федерация по лека атлетика и по време на състезанията ние спорехме с него на кого ни прилича, защото той също е съгласен с мен, че тя е световно явление, не е само българско явление. Аз бях за една източно-германка, той беше за друга източно-германка, няма да уточняваме. Това са едни стари такива наши спомени, защото все пак сме от една генерация. Но колкото и да съм малък, ще си позволя заради белите си коси да кажа 2-3 неща сериозни, които не са пълнолетни, могат да излезат между часия за една минута, тъй като не всеки ден министъра на спорта е тук и мога да го кажа, а не всеки ден се стримва такова събитие. Точно тук, на това място преди 2 години, с Весела Лечева коментирахме, господин Ценов, кое да бъде? Съюз? Конфедерация, както твърдеше тя, или това, което направихте вие като асоциация. Не знам колко си давате сметка, вие деятелите, защото другите децата са малки. Колко е важно всичко това и колко е важно да му дадеме път, да му дадеме живот и да си възстановим Олимпийския комитет като водещ в спорт. Уважаеми господин министър, разбирам, че има и депутати в залата. Моля за инициатива да промениме бързо, много бързо Закона за физическо възпитание и спорт и да дадеме път както на Асоциацията на федерациите, така и на Олимпийския комитет, който сме вкарали в ъгъла. Защото това са естествените съюзници на политическата власт, а не политическата власт да унижава олимпийски шампиони или ръководители на федерации. Да им дадем капацитет на федерациите и да не ги измъчваме с измислените понятия проект, когато те просто трябва да ви направят плана и да го изпълним. Свършвам с тази част, защото наистина тя е вътре, е много важна. Какво обаче искам да обърна внимание също на тези, които директно се занимават със спорт. Дами и господа, крайно време е да отчетеме и много бързо с незабавни действия да реагираме, тъй като всички спортове, независимо от успехите, които в момента правиме, заради които и Ники се разплака, неговия съгражданин, познавам и целият екип на съграждани, те са мои приятели, но ние сме в ограничен селекционен избор. Ние сме вече във време, в което не можем да си позволим някакъв много мащабен масов спорт. И ние трябва да реагираме. Той е ограничен заради дигиталния натиск при подрастващите. Той е ограничен заради условията, при които могат да упражняват масов спорт, да ги боли от усилия. И ви желая да имате характера, момичета и момчета, нашето бъдеще, да имате характера да носите на болката, за да стигнете до успеха. Желая ви наистина да сте здрави, една спортна година, а на тези, които сме излъчили и сме гласували за тях да бъдат наши лидери, да се обърнат към спорта, защото той има директно отношение към общественото здраве и разходите на здравната каса. Разбира се, това вече е кощунство, да намалиш разходите на здравната каса, защото има други интереси, да сте живи и здрави. Благодаря. Извинявай. Само секунда, исках, значи това не трябваше да го забравя. Снежи, Тошко, Ваня, обичам ви. Благодаря ви, господин Костадинов. От името на Българска федерация по лека атлетика и от името на Радина искам да благодаря за огромното признание. Уважавам всички спортове и се радвам на успехите на всеки един млад състезател, но специално внимание да обърнем на Радина, защото леката атлетика е кралицата на спортовете, конкуренцията там е убийствена
И спокойно можем да кажем, че Радина е нейната нова принцеса, която се надявам да постигне големи успехи и в следващите възрастови групи, на Олимпийските игри, на световните първенства. Тези награди са изключително важни. Аз много се радвам за това, че толкова години вече продължават да се връчват, защото младите хора, бъдещето на спорта у нас, имат нужда от подкрепа и признание. Особено в тази възраст, 18 години, когато се чуят на къде да поемат, как да поемат, ще имат ли, струва ли си да продължим да се занимаваме с спорт и така. Струва си. Обръщам се към всички тук, които са в залата. Струва си, продължавайте, дързайте, мечтайте, колкото и да са дръзки вашите мечти и вървете към уверено по пътя към световните и олимпийските върхове. Желая ви успех и още веднъж благодаря. Благодаря и аз. Става все по-емоционално и напрегнато. Още малко. Настъпи големия момент да разберем кой е спортист на България за 2024 година, млад спортист на България за изминалата година, според гласовете на 86-тимата спортни журналисти, които участваха в нашата анкета. Това е едно уникално момиче, което навърши 18 години по време на изключителното си участие на Олимпийските игри в Париж. Тя надмогна тежка контузия, операция и още по-тежко възстановяване, не само за да се върне в залата по спортна гимнастика, но и да изуми света с скоковете си. Тя стана европейска вице-шампионка на прескок за жени в Римини, пета във финала на прескок на Олимпийските игри в Париж, златна медалистка е на прескок от турнирите за Световната купа във Варна и в Баку, сребърна от Кайро и Котбус и бронзова от Доха. Тя е Валентина Георгиева. Да я награди и ще покани, разбира се, министъра на спорта, господин Георги Глушков. Заповядайте. Валя получава велосипед от лидера в производството на електрически и обикновени велосипеди Лидер 96, както и награди от ASICS и Premium Books и ваучер за едногодишна карта за фитнес и пулс. Много награди за Валя. Сега ще приберем наградите, за да може Валя да ни каже няколко думи. Наистина много емоционално. Виждам, че тя много се развълнува. Заповядай. Здравейте на всички! Искам да пожелая честита нова година. Искам да благодаря на първо четене на моето семейство. Без тях нямаше да съм това, което съм. Искам да благодаря на моя треньор, защото без него до мен нямаше да постигна това, което постигнах, а именно да повторя неговия успех 20 години по-късно на Олимпийските игри. Искам да благодаря на Българска федерация, че винаги е била неотлъчно зад мен, дори в успехи, в провали, в контузии и в покорени върхове. Искам да кажа на всички спортисти, не се отказвайте, покорявайте върхове, бъдете здрави и много успешни през новата година. Благодаря. Господин Глушков. Браво, Валя. Сега за нас, тие, които се вълнуваме от спорта, гледаме го, плачем. Важно е да видим победител, но е също много важно, като погледнем победителя, да успеем да видим колко труд, колко съпричастност, колко усилия има и на много други хора. Когато успеем да видим тия неща в нашите млади спортисти, когато успеем да бъдем заедно с тях, не само когато побеждават, аз смятам, че станем много по-добри хора,
съпричастни и може да видим спорта в цялост. Какво бихме могли да направим всеки един от нас. Така че искам да пожелая на всички заедно, на младите спортисти, треньори, спомоществователи, всички тия, които обичат спорта по някакъв начин, да бъдат съпричастни, за да могат младите хора да получат тая подкрепа, която им е нужна за победи. Благодаря ви и желая ви прекрасна година. Благодаря. Ще помоля Валя и министър Глушков да останат на сцената. Аз каня тук при нас да дойдат всички наградени, наградилите ги, за да направим една обща снимка. Заповядайте. След това каним всички гости на церемонията на скромен коктейл в фоайето на горния етаж, където и колегите журналисти ще могат да направят своите интервюта. Благодарим на хората, които ни помогнаха в реализацията на това тържество. На Free Media Group, на частно училище Свети Георги, на Министерството на младежта и спорта, Столична община и София, Европейска столица на спорта, на Български спортен тотализатор, на Лидер 96, на Асикс България, Хотел 5 елемента в Сапарева баня, Хотел Скалите в Белоградчик, Фитнес и Пулс, Минерална вода Проспорт, спортни магазини Спорт Депо, издателство Премиум Букс, VL Кетеринг и Юроспид ООД. Благодарим на колегите от Спортал и TV1, които излъчиха на живо церемонията. На всички, които положиха усилия за осъществяването на анкетата. Благодарим на спортните журналисти, които участваха в гласуването и отразиха церемонията. Както и на нашите официални гости, които помогнаха младите ни спортисти да се почувстват признати. Пълното класиране, много снимки и разширена информация за награждаването ще намерите както на сайта Via Sport, така и в специализирания сайт за анкетата mladsportist.viasport.bg. Желаем на всички новата 2025 година да е много по-добра и успешна от предишната. До нови срещи! Време за снимка.